В 21 век в България все още има селски кметове, които се изживяват като тирани. Това обяви в предаването Студио 3 на канал 3 водачът на листата на коалиция Патриотичен фронт за Хасково Слави Бинев. Целта на патриотичното обединение е постигане на върховенство на закона и спазване на принципите на демокрацията, обяви Бинев. Нашите цели са ясни. Да застанем срещу тези, които закопаха България в последните 25 години. Вие виждате какъв така нонсенс има въобще в българската политика. Това е действително някаква политическа шизофрения, срещу която ние заставаме. То да е само това, деца вика, няма никакви проблеми. Но нещата, с които ние се сблъскваме, са ужасни. Знаете ли, че по местата, в които ние ходиме в момента, продължава да има местни феодали, които си позволяват да сътворяват собствени закони. Има натиск срещу симпатизантите на Патриотичния фронт, твърди Бинев. В Хасковско, например, има конкретни действия от страна на политически опоненти на фронта. Вие знаете ли, че вчера една от залите, в която трябваше да проведе да бъде проведено наше политическо събиране, бе заключена и човека, в който беше ключа, беше избягал. Вие знаете ли, че ходят хора емисари на другите политически партии, когато наши симпатизанти залепат на магазините си, ресторантите си и нещо друго, залепат наши плакати, тичат и им обясняват, че има комисия, която следи за спазването на този ред, след като всичко около тях е окичено с плакати на другите партии. Коалиция Патриотичен фронт участва в изборите с номер 24 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.